Къде са Туайлайт и Сънсет? О, пропускат пробата на роклите. Предлагам да започнем без тях. Когато сте готови. Казах ти, че ще ти хареса. Добре, предполагам. Ще ги задържа след лагера, нали? Изглежда различно. Да, изглежда по-висока. Това е само превю. Имам цяла друга линия, ще дебютира на истинското нещо. Защо спря? О, боже мой! Внимание, лагерници! Това е Гая ЕвърФрии! Истинска е! Проклети сме! Гориоса? Какво правиш? Това е Гориоса? Подявам ли или краката й не докосват земята? Плахо-Страшно! Имам съобщение за вас. Филти Рич иска това да бъде последния сезон на Лагер ЕвърФрии. Но не се тревожете, ще се справя! О, стига! Ние буквално сега приключихме строежа!